Приключи 36 часове риболов на Малкия Борец. Вчера язовира беше пълен, всички сектори бяха заети. Вечерта към 7-8 на 25-ти сектор от лява страна на Малкия след стената хванаха една девятка. След това на 6-ти сектор 22+. И за финал преди час и половина на спининг на воблер изкараха един 40 кг сом. Борбата беше около час, час и 10 минути. Рибата е към 1,80 м, 35-40 кг. Жеката ми каза, Дойчо и Гергана, които са на 25 сектор, са хвнали повече риби, 9, 10, 13 кг. Това се е случило в петък. На всички пожелавам успех, здраве, щастие и любов!